Играе се игра от двама играчи. Единият играч, създателят на кодове, създава код, съставен от различни цветове, а другият играч, разбивачът на кодове, се опитва да отгадне кода. Създателят на кодове подсказва дали цветовете са верни и са на правилната позиция. Възможните цветове са синьо, жълто, бяло, червено, оранжево и зелено. Въпросът е: колко 4 цветни кода могат да се съставят, ако цветовете не се повтарят? Влез сега в ролята на кодоразбивач и да помислим как да разбием кода. И така, каква е ситуацията? Имаш на разположение 6 цвята: син, жълт, бял, червен, оранжев и зелен. 6 цвята. От тях трябва да избереш 4, които да образуват верният код. Въпросът е: колко такива 4 цветни кода могат да се съставят, като трябва да се съобразиш с условието, че цветовете не могат да се повтарят. Ако синьо, червено, жълто и зелено е един код, то за смисъла на нашата задача този код ще е различен, например, от кода зелено, червено, жълто, синьо. Тези два кода са съставени от едни и същи цветове, но местата на два от цветовете са разместени и това очевидно ги прави различни, защото става въпрос за код все пак. Както, например, когато въвеждаш някаква парола, мястото на символа е от особено значение. Така че тези две подредби трябва да се броят за различни два кода. Добре, по колко различни начина можеш да избереш 4 цвята? Да кажем, че това са местата, където да попълваш цветовете. Място номер 1, място номер 2, място номер 3 и място номер 4. Какви съединения всъщност ще се образуват тук? Тъй като избираме определен брой от дадените елементи и има значение мястото на елемента в крайната подредба, то това очевидно са вариации. Започваш да попълваш от първото място. Все още не е избран никой цвят. Имаш на разположение 6 възможни цвята. Затова са налице 6 различни възможности за поставяне на цвят на това място. Този цвят, който е поставен тук в началото, вече трябва да се изключи от възможните за избор цветове, защото условието на създателя на кодове е такова. Цветовете в кода не се повтарят. Това означава, че има 5 възможности за попълване на второто свободно място. Вече са заети 2 от 6 начални цвята. Следователно, колко възможни цвята остават за третото място? 4. Тоест, третото място може да се запълни по 4 различни начина. Аналогично, 3 от 6 цвята вече са ангажирани. Следователно, за попълване на четвъртото място от кода остава да избираш от 3 възможни цвята. Така че по 3 различни начина можеш да попълниш четвъртото място. И така, колко различни вариации от 4 елемента може да образуваш от дадените 6 цвята? 6 по 5 по 4 по 3. Това е равно на 30 по 12, което е 360. 360 различни 4 цветни кода. Естествено, само един от тях ще бъде този, с който ще разбиеш кода на създателя на кодовете на играта. Ако си най-големият късметлия, ще го улучиш от първия път, но има възможност да наредиш 4-те цвята 360 пъти и едва на 360-ият път да оцелиш кода.